първия ни топ гифтър, заедно с бошката. Първите ни три топ гифтъра. Мерси за розичките. Мерси за розичките. Хриси, мерси много, Хриси. Мале Христо. Мерси с 10 розички. Трябва да пазим само края. Браво бе, Хриси, браво бе! Ще настигнат хора. Браво бе, Хриси. Мерси много. Милтос, здравей, Милтос! Милтос не молета. Милтос, човек, не ги обърне всичките. Хора, имат много добър топ гифтър. Няма пари. Браво бе, Маркос, благодаря ти много за джиджито, брат. Хора, айде, можем 7 човек сме, айде. Нямам коин. Чай да посея Маркос, мерси много. Бошка, как нямаш коин за... Добре, няма проблем. Все пак ти благодаря за... Хора, айде, 50 секунди има, може да ги обърнем. 50 секунди, пазим края. Пазим края, хора. Мерси за фола. По-малко от 100 точки, човек. 100 Брат, точки можем. много е. Можем, хора. Пазим края. Пазим края, защото иначе... Как каза първи път? Вчера също бяхме цял ден, буквално цял ден бяхме. Мерси за фола. Можем. Али просто го остави така, нали пак се виждаш. Човек, не ме кефи така, бе. Ето. Искаш да участваш в на моя песен? Бошка. Кажи да, бе, ще изкараш пари, бе. Моля ви се, пазим края. Хора, айде. Пазим края, хора. Хора, айде, това е момента. Хора. Пазим края. Някой! Браво, бе! Какво беше, бе? Не! Браво, бе, Сали Иванов! Браво, бе! Имаше часовник, ебавата, брат, говоря ти много за шапката. 10 точки. 10 тъпи точки. Браво, бе, Сали, ебавата, всички да посеяме Сали, бе. 10 точки, хора, 10 точки. Всички да го посеяме то лудия, бе. 10 точки, хора. Сали, казвай предизвикателство, удачи, брат, благодаря ти наистина много за шапката, брат. 10 точки, хора, 10 точки. Ебавата, Сали, браво, бе, момче, браво, бе. Мерси много за шапката, добре, все пак благодаря на всички благодаря. Кажи ти. Писах ти лоса, добре, ще видя. Искам да извикаш един път, ама не толкова силно, че те спалички. Озвате. Къде искам? Да извикаш Сали Иванов е най-великия. Как беше Сали? Сали Иванов. Чакай. Сали Иванов е най-великият. Сали Иванов е най-великия. Добре. Пускаме реванш, хора, 7 човек сме, всички мощно. Биха накарал да го извика 10 пъти, обаче тъпите палички. Всички мощно, браве машини, 7 човек сме, дай всички. Много студено ми стана, човек, ако бяхме на плащна праща, го разбираш. Утре да не е толкова студено. Искрен, благодаря ти, хора, айде, цъкаме всички мощно, човек. Следващото предизвикателство ще е по-гано, обещавам. Милтос, здравей. Ай, всички мощно цъкаме. Ще я благодаря ти много за ръчката. Утре ще ходиш ли на плаш, къде? Утре ще ходиш. Не, някой утре на плаш. Искрен, благодаря ти много за розичките, брат, Милтос, трябва ми помощ, Милтос ще не бият. Чакай, фолвам те и тебе, брат. Имат гифта ли трябва? Щиляне, мерси много за росата, брат, евалата, мерси, евалата. Браво. Искрен, благодаря ти на тебе за тикетчетата, не знам какво е това. Щиляне, благодаря ти на тебе. Евалата, мерси много. Браво, бе, Искрен, благодаря ти отново за тикетите. И за фингърчето, мерси много за роичката, евалата, брат, мерси страшно много. Маркос, благодаря ти за роичките, леле, какво става, бе, човек? Маркос, евалата, брат, мерси за тези ленти за глава. Не мога да наглася телефон. Най-накрая. Хора, бият ни, това не е добре. Браво, бе, хора. Следващото предизвикателство обещавам да е малко по-гадно. No name, здравей, no name. Ова, чакай да се местим телефона, че губим. Някак. Много гифтят остатък. Изправи се. Може, Шляне, може. Само трябва не го казвай от сега, защото ще го видите. Не. Today ще ни бамнат.
като загубиш ли, няма загубим, ние сме машини всичките тук, бе. Хора, всички споделяме лайфа, Бошка споделяме лайфа, за да може да Да, влязат хора, повече хора. споделяме всички мощно лайфа, за да можеш лева. Колко се може повече хора, точно как така. Ти да изглеждаш, Ти ще ги гледат, такова е, бе. Двама сме хора, няма как да ги бием. Еми нещо, каквото, айде край. Да най-мерси. Имаме 2 минути да ги обърнем, хора. 2 минути имаме да ги обърнем. Можем. Хора, айде, пазим си. Да ни бият, хора, да ни бият. Трябва да въжбавате за... Бошка, как ще го мерси. снима? Как ще ги снима? Бошка, мерси. Щиляна, здравей. 4 човека сме, всички мощни. Сали, здравей отново. Следващото предизвикателство вече ще бъде гадно. Щиляна ще го даде. Хора, айде, петима Щиляна, сме. мерси, че хареса. Ай, хора. Тя са някакви наркомани горе, не Ай, за да ти човек. бе. Хора, много ни бият, не трябва. Браво бе, Сали, благодаря ти много за членството. Портокалчо, здравей. О, не портокалчо. Портокалчо, айде, помогни на мен. Да се запознаем, Луса. Бошка, не можем, бе. Не можем след лайфа. Хора, айде, шестима сме, да те цикаме мощно по екраните, айде, каним хора. Сали, здрави. Всички 4 човек сме, ай. Сали, мерси за ложките. Бой, Сали! О, но! Сали, мерси за ложките. Салито нещо ме предава. Сали, браво бе, машина! Браво бе! Хора, 60... Не е добре името, това. добре. Браво бе, 63 ложички, мерси. Благодаря ти, Сали. Някакво енотка на чайка. абе, махай се, какво ме бършеш, бе? О, не. Сали, евелата, мерси за те трите искат да ролички. сме Да, те наравно. искат да са наравно. Браво бе, машин, 10 човек сме, цикаме изпораме мощно. Давайте. Хора, можем. Хора, айде, пазим края, 10 секунди. чека. Скоро. Всички мощно. Мощно всички. Мощно. Сигурно. Айде, хора, мощно цъкаме, давайте, 10 човек сме, айде. Хора, пазим. Хайде, Пазим, 6 хора. точки. 6 точки. Точки. Хора, пазим, Асено, здрави. Пазим. Моля ви хора. са. Хора. Не. Аре, Yes, бе. Щиляне, Не. казвай предизвикателство, брат. Сали, мерси за рожките си пак, Казвай Сали. предизвикателство, Благодаря Щиляне. ти искрено за Ей, рожките. нямаме Всички да бонуси. последваме Сали, всички да последваме Сали. Добре, ако ни водят, кой имаше таймер от вас? Кой имаше таймер? Салито има таймер. Асенов. Не, Ясенов. Не, Ясенов. Трябва да идвате да играте вече за мен, защото... Давай, казвай, Щиляне, кай е предизвикателство, брат. Бе, много сериозно, бе. Да изключиш Шиляне топ гифтър. Чакай. Не, Съм той ти си го дал аз. Ама той ти го Стой. каза. Искам да го изкръщиш 2 пъти. Шиляне топ гифтър. Шиляне топ гифтър. Ма по-силно, бе. Аре, бягай, 3 път бе. по-силно, бе. Шиляне топ гифтър. Аз едно здрасти, брат. Как сме? Хора, Асенов, мале, не, Асенов. Всички не Аре, е си ga Асенов. пада, бе. Сали, мерси. Първият подарък е по 2. Първият Хора, подарък първият е подарък, по да, 2. айде, Можем. хора. Можем 8 човек сме брамашки, които са като каним, хора. Петьо, здравей, Петьо. Ой, хора, Петьо, трябва да ни хора, помощ, защото Петьо. ни бият, Петьо. Първият подарък е по 2, всички мощно. Първият подарък е по 2. Хора, айде, трябват ни... Да, първият подарък е по 2, хора, айде. Всички мощно, Петьо, здравей. Здрасти. Нямам точки, няма проблема с едно. Да, пак няма точки, пак сега ще ти изгивне една 5 галактики. Петьо, мерси, че харесваш. Колко време ме знаеш, Бела? Ами, от доста като цяло. Хора, първият подарък Милто, е по здравей. 2. Хора. Остават още, айде. Сали, браво бе, машини, браво бе! Петьо, мерси за ръкавица. Браво бе, машини! Сали, мерси за пончиката. Петьо, мерси за бицепса. Милтос, мерси за сърчето. Всички мощно да последваме и тримата. Браво бе, машини! Респект!
Велики сте, бе, велики сте, бе. Не, Леле. чак най-ново да ни изгонят да ни прибият тук с тези пастуги. Сали, браво, Сали! Гифтът. Браво, Сали, браво! Чули какво? Правя време на коркито. Ще ти ще кажа, брат. Сали, мерси много, Сали. Леле, какво прави Сали това, човек? Дой ти харесва тази ми дай, не стават. Леле, Сали, благодаря ти много за всичките Сали, ръчки, брат. гледай, Какво правиш, бе? какво Какво правиш, бе, човек? Леле, човек, гледай го лъжия, бе. Стига, Сали, стига, бе, Няма стига, бе. Сали, браво, бе. Браво, Сали, какво правиш, бе? Удача, Стига, бе. благодаря ти много за ръчките. Какво Стига правиш, ще бе, настигна удача? само на розички. Ама вие... Леле, какво прави лъжия, бе, човек? Да, едно от друго сме. Едно на друго сме. Бе? Браво, бе, Сали, браво, бе, Сали. Сали, аре всички да пуснем, Сали, хора. Всички да пуснем, Сали, мощно, браво, бе. Те настигнаха на розички, хора. 200 розички. Сали, браво, бе. Какво прави лудия, бе, човек? Браво, бе, Сали. Какво правиш, бе? Сали, мерси много за роличките, удаче. Колко? 354 ролички, бе, човек. Какво прави този? Сали, евалата, брат, респект наистина за тебе, брат. Какво правиш, бе, Стана ми лошо, удаче? хора. Стана ми лошо. Няма въздух. Какво правиш, Петю, бе, къде удаче? си? Всички да поставяме Сали, бе, мощно, бе, човек. Продължава, Сали, това е 300 рози. Какво правиш, бе, удак? Браво, бе, Сали, бе, браво, бе, момче. Мерси много наистина, евалата, брат. Обърнаха ни само на рози, хора. На рози само ни обърнаха. Няма той, Сали. Какво правиш, бе, Сали? Какво правиш, бе? Браво, бе, Сали. Евалата. 354 Хора, айде рози. 10 човек сме, кадим и цъкаме, хора. Ти ще има до утре, мерси за фола. Чакай да го скриншотна това. Скриншотваш, скриншотваш, като са 300 и няколко. Браво, бе, Сали, да продължава. Браво, бе, Сали, мерси за 4 ройчики. Джиджи, наистина, джиджи. Някой ако не дойде, Петю, някой. Някой ако не дойде, няма как да стане, ма. Бе, много стено ми стана, бе. Стено ми стана. Ти иска ли скубата? Ай, всички мощно. Хора, те са 9, ние сме 11, айде. Вече 8. Хора, можем. Хора, давайте, може да цъкаме, давайте споделяме всички. Последваме Сали Иванов, всички го последваме, хора. Бобчо, здравей. 13 човека, трябва да ги настигнем, хора. Да ги Много настигнем. стено ми стана. Остава тук е то с някакво колело, бръмчикът за световно, бе. Какво става? 200 и колко рози става още? Хора, пазим края. В момента са 10 човека, повече от 10 човека. Някой ще напъне накрая, сме дет. Хора, трябва да ги водим, хора. Кой беше с таймера? Хора, кой беше с таймера? Има ли го тук? Някой да приготви таймера за 10 секунди. Аре, можем, хора. Бобчо, мерси, че харесваш. Маркос мисля, че беше човек. Бобчо, някой можем. да Всички приготви. можем, всички. Втория скриншот на еткове са 300. Да. Можем, хора. Можем, 400 точки са. Хора. Борислав, Хора. Пазим края 10 секунди. 10 секунди, човек. можем. Хора, пазим. 10 секунди. Да, Някой, пригответе таймера, хора, пригответе таймера. Мирчо ще ме последва. Пригответе таймера. Дайте, хора, пазим края. Моля ви. О, добре, пуснаха. Добре, Борислав, казах ви. Браво, бе, Дайте браво, някой да бе. напъне, хора. Можем. Мерси за парфюм. Някой да напъне 2 секунди, човек. Пазим. Браво, Сали, браво, бе, Сали. Браво, бе, мерси много за росите, бе, човек. Браво, бе, Сали. Сали им спечели играта, Сали, хора. браво, бе, благодаря ти много за 11-те Бориславе, роси. мерси. Евалата, Петю, Сали, благодаря. всички да го последваме. Сали, Хора, макар казах да- ви, че трябваше таймер, браво. Колко Сали, пусна, макар да не би на видях друг- вече. Евалата, благодаря ви страшно Това беше много. война, да. Макар и Сали да гифташе на другия отбор, гифташе много и на мен, така че Сали, благодаря на тебе. Благодаря на Хора, всички. Сали, казвай някакво гадно предизвикателство, брат. 500 точки имаш. Имаш и 500 точки тази игра. Казвай някакво гадно предизвикателство, Бориславе, човек. мерси. Благодаря на Казвай всички. някакви гадни предизвикателства, има 500 точки, човек. И знаеш, чека. Хора, Сяне, здравей. дайте. Дайте, не ти кажи, човек. Защото трябва, кажи ти, брат. Дам ти на тебе, искам ти да кажеш. Гадно да е.
Ти си преценяваш само ти. Човек ти хвърли 500 точки, ти ми обърна цялата игра. За което те ти правя, брат. Мале, търпение целият човек. Гледай. Наистина, човек. Добре, хора. Салито трябва да измисли предизвикателство. Това е студеномия, човек. Хора, следващата битка трябва да стигнем да бием. Следващата битка трябва да стигнем и да бием задължително. Който епизод това беше в война, бе. Today. Много ми е студено, байти да бия вятър. О, брат, дай ми батерията, че да мога да служа това, бе. Да тича малко. Добре, докъде да тича? Каче стой. Виж, чакай. Ама на спринт ли? Глей. Ето там може... Тук насам може... Да, ама там. Да отида до е там, да качите всички стълби, да отида до е там. Не ми ли виждаш коментара? Не ти го виждам, явно TikTok ти ги изтрива. Къде сте? Във Варна? Към 7 и 10, какво? Към 7... О, чакайте, пича. Сали, докъде да тича? Добре, направи 10 дължини. 10 дължини искам да направиш до таксито, обаче на пълен спринт. Значи, там до таксито искам 10, ама на спринт. Отиване, виж сега, 10 дължини са, отиваш, връщаш се, отиваш, връщаш се, отиваш, не, добре, значи, отиваш, връщаш се и като се върнеш тук е една дължина. Добре, аз съм футболистка, те ще ми пречи. Добре, стой, бе! Трябва да те снимам, бе! Няма да се измъкнеш толкова лесно. И не пускай реванш. Не, пускам го. Не пускаш. Пускам го. Не, няма. Значи аз вземам това. Няма пускаме реванш. Добре, давай, пускай. Ево те, Сали. Няма. Къде във Варна? Еми, не мога да карам. Аре, бе! Добре, аре, давай бе, ама пускай реванш. Чакай бе, пусни реванша бе. Да, с какво прави бе, човек? Едно. Аре, пускай реванш бе, като си такова бе. 2. Ами 2 си направила бе. 3. Четири. Аз мога те си бягам вътре. Аре по-бързо бе! Това ли ти е спринта бе? 500 точки бе! Аре по-бързо с цяла сила бе! Седем. Добре, 7. 8. Давай още 2. Аре, последна. Май се задъха малко. Дай спринт последното бе, спринт тук бе. Браво. Колко човека? Пусна ти е фенера, не знам защо. Защото като си коси телефона. Изморих се хора, някакво. Аре хора, цикаме. Изморихме я бая, браво Сали. Изморихме я доста. Айде 7 човека сме. Изморихме я много, браво Сали. Сали, здрави. Този телефон. Мърчи за ръжките. Бая се понудеха. Изморили се много. Изморили се. Айде Симон, ела ти ги бягаше. Сали Иванов, честито 15-то ниво. Честито от мене, брат, евалата. Георги Калчев, благодаря. Аре браво, хора, цикаме Сали. всички бошо, цикаме по-екраните, брат. Машина. Цикаме, че много напреднаха. Той Салито ли се редува, човек, редува са ту на мене, ето сега на мене. Сали и Евелата, мерси много. Гледай го, гледай горе резултата, гледай горе резултата. Ама на тебе ще даде повече. Гледай резултата. Сали пак е при мене. Сали, браво бе! Не. Не бе, това са ми чакай, че ги. Сали, тук какво прави бе, човек? Той ме ще направи наравно. Не. Не. Абе, брат, бавя ли се? Какво правиш бе, удаче? И на мен ми даде 150. Скриншот.
Сега на тебе почва Сали, пак. ти пак така. Сали, ти Салито какво ни редуват, правиш, номерето бе? от тебе, човек. Сали, ти какво правиш? Не, бе, той иска да направи наравно, Да, той иска бе. май наравно да ни Той иска направи. наравно да ни направи. Сали ме, евалата, брат, мерси, ето да. Да, наравно ни направи. Да. Мерси много. Евалата, брат. Ай, сега на мен ми такова, хай сега на тебе. Гледаш? Ай, сега на мене, гледай, сега на мене. За да ги да. Сега ще гивни две. Ай на ба. 3-3. А, да, 3. Ето. О, не мога. Ай, сега хора, трябва да го бим, да му дадем много гадни. Хора, аре 12 човека сме, давайте мощно цъкаме всички, мощно цъкаме всички, брат. Сали, мерси. Той продължава, пича, Удя ми дай 300 точки, Боян машина. Това са лигите, в които сме. Гледай, сега на мене, Сали евалата, брат, Си мерси. все едно вече, бе. Хора, пазим края, после пазим края, че Салито ще ни направи наравно, човек. 15 човек сме, хора, цъкаме мощно по екраните. Хора, споделя с на топ гифтерите. Не Хора, айде вярвам. 20 човек сме. Хора, можем. Боян машината Можем. точно така, ние сме истински машини. Можем. Те ни водят малко. С малко ни водят, хора. Мишката, мерси. Хора, айде. Мощно дайте да Сали, напреднем. мерси. Симона, така, споделяй, бе. Споделяйте на всички, бе. Да, хора, споделяйте между другото. Добре, че ми напомни. Както и не аз. Хора, трябва да внимаваме в края да ни ударят. Георги Качев, благодаря ти много за шера. Хора, айде цикаме мощно всички по екраните, давайте. Здравко, здравей. Как да пусна? Значи, отиваш в подаръците, отдолу имаш една раничка. Значи имаш Васил Колев, здравей. гифтове, експенсив, мисля, че бяха там за отборните неща и отдолу трябваше една раничка и там трябваше ръкавицата. Обаче, ако има ръкавица, не пускайте розички, човек, да не ги зачита по 5 тях. Можем, хора. Ръкавичка пускайте само ако ще биете здравата. Да не ги хабим, че рядко ни пуска на нас. О, Борис, как е в лайфа, бе? Точно иска. Сали, здравей. Ай всички мощно, човек. На 9 точки са. 9 тъпи точки. Можем. Сали, мерси за розичката. Двете, трите. Пита ни къде сте, аз го махнах за да дойде пак. Цъкаме елата, Иляне. Хора, айде! Айде, 30 секунди, хора, айде да На шест напърнем, точки да напърнем, здраво! Димитре. Раницата отдолу. На 2 точки сме. На 2, на 1. Сали. Браво, бе, Сали. Ох, майка, ще ме стреса. Браво, бе. Хора, айде хора Не. да напърнем, здраво, човек, здраво да 8 напърнем. човек сме, всички. Хора, не. Всички цъкаме. 10 секунди, човек. Айде да напърнем. Цъкаме евалата, браво, Можем, хора, айде, можем. каним. 8 точки, човек, дайте да напърнем, дайте. Дайте да напърнем мощно. Не, хора, ще ни ударят накрая. Не. Браво, бе, Бориска! Машина! Браво, бе, Бориска! Машина! Сали, Браво, благодаря за бе. 25 троечки, благодаря Браво, на бе, барана машина! за Всички да приемем слонечето. Бориската. Той е привейт обаче. Браво, бе, Хора, машино! всички последваме Сали, значи браво евалата на Сали и на Бананчето, което преди малко и на всички, които цъкате, човек. Бориска казва предизвикателство. Евалата. Бориска. Евалата, бе, респект, бе, мале. Бориска казва предизвикателство, брат. Казвай. Браво, бе, машина. Всички да последваме Бориската. Ти като си го месиш, то му па, аз като си го месиш, то... Може ли пак, да бе, и ще играем? Бориска Не можах казва да намеря предизвикателство. ръкавицата. 10 човека, всеки да напише по едно предизвикателство. Я чай искам да видя дали имаш някакви бонуси. Нямам. Аз гледах. Гледай, като цяло. Николов, но здравей. Казайте Ами всички предизвикателство. напишем Дай, казвай предизвикателство. предизвикателство. Да му човек. го върнем ли? Да му го върнем ли обаче с двойно повече? Не. Той е бив спортист. Тей. Абе, аз още съм спортист, просто съм контузен малко. Искам доказана 5. 1, 2. Едно доказана, две до тук. Не, това е едно.
Добре, айде. Айде, 3. Само 3. Добре, стой, ще си обърна камерата напред. Айде, пускай реванш. Бориска, браво бе, машина. Ма да не ме сгазят там на този път. Ами ще гледаш. Добре, айде, давай, пускай. Аз съм пуснал реванш, бе. Бе, това е по-трудно, бе. Бе, това е утро. Корайде, цъкаме мощно по екраните, давайте. Цъкаме мощно по екраните. Бе. Още едно ли трябва? Добре, това е много трудно. Браво на всички, които цъкат. Нищо не мога, след това. Аре, машини. Всички мощно цъкаме. Брат, дойде и почна. Ванко, здравей. Всички мощно. Да го бием отново. Да, браво. Чакай, че стои много далеч. Браво, бе, машини. Сега ще ме пита къде сме. Нацистите хора. Сашо не. И повече да бягайте. Какво ще бавим, колко беше смъртно? Ванко, здравей, Симона ще дойда утре. Утре вечерта ще дойда у вас. Добре. Задъха се. Мен че не не, бе. Ама аз бягах с... Аре, всички мощно. Ама ти дадох 3, искаш ли да си дам 10? Аре, хора. Тапкайте мощно по екрана. Жената няма да ни бие. Ай, така ви искам, надъхани хора. Надъхани ви искам. Аре, 8 човека, всички мощно. Надъхани за погоре, хора, айде. Как се пуска лайф? Отиваш на плюшето, което е долу в центъра и отиваш най-вляво има пише лайф и пускаш. Ай, всички мощно. Саш, това ти е нов профил, бе. Да, то вчера ми гифти. Не, бе, той от главния си. Не, бе, от главния. Чай се захвати. 6 човека сме всички мощно. Бора, бара, защите в очите. Оценявам ги. Ай, всички мощно. Мощно цъкаме по екраните. Давайте, цъкаме мощно, давайте. Я видим някой... Добре, да съм изпуснал някой гифче. Да не съм благодарил, викам. Поздрави на Бела. Поздрави, пращам. Сашко! Цъка мощно Евалата и няма. Добре, починах си. Ай, всички мощно цъкаме. Да ги настигнем. Хора, айде, 48 сме. Браво, бе, машини, айде. Обе. Това нищо не застава, не знам как става там, идеално да застава. Към за нея. Чай съм мютна. Айде хора, цъкаме мощно по екраните. Тука съм. Всички споделяме лайфа, за да можем да станем повече хора. Хора, браво, 11 човек сме, дайте цъкаме мощно и ние ще го дадем това обаче 5 пъти. Бягай, бе, някакво пирож. Какво 5 минути? Ти ми даде вече, бе, бягай. 7 човек сме всички мощно цъкаме. Какво не моли пак? Бягай, бе. Бягай. Няма бягай, бе. Какво бягай, бе? Брат, забрави. Няма да забравя. Аз съм на тренировка, ти да тренираш, бе. И какво, бе? Бягай.
7 човек сме, Сали, Хора, айде, ние всички пък сме мощно. 11, аре мощно Сали, цъкаме. мерси за Споделяме, ръчките. хора, споделяме. Браво, О, не, браво, не, не, машина. не. Мерси за 29 рожички. И сега за още Човек, Щилян 4. може много да натисна. Човек, Салите просто иска да сме наравно. Така. Ето бе, тази си може да 10 секунди, хора, 10 секунди, бе. 10 секунди, как 10 стигнахме секунди, 10 хора. секунди, бе? 10 секунди, хора, аре някой може ли да изпраща тук Можем, нещо, бе? хора, можем. 6 точки сме. Браво, бе, Бориска! Браво, бе, машина! Бориска, какво правиш, бе? Бориска, какво правиш, бе, машино? Сали, мерси за Какво стероички. правиш, бе? Машина, бе, машина, бе. Добре, нямат бонус. Майко мила, Бориска, ти си нереален, бе, брат. Аре, Какво дай правиш, предизвикателство. бе? Аре, давай, бе. Ай, сега ми кажи, Бориска, този път наистина ми кажи какво предизвикателство да му дадем. Какво? 11 човек сме. Да се завърти в кръг на едно място 20 пъти, да скача 20 пъти на един крак. Давай. Во, ти е Давай. много гадно, бе. Сори, ама твоите кифтери го казаха. Стилянката. Добре, аре, гледай. Не, Чакай. няма снимаш, човек. Как няма да снимам, Добре, аре, бе? аз много ще такова. Добре. Бе, има такова и? Аре, Кой? браво, бе, Бориска. Чакай малко, добре, че го държиш. Ма дали ще е от твоя или от моя? Давай, няма значение, бе, човек. Принцип тъй. И аз как трябва да броя... Бориска, респект, бе. Респект, наистина. Аз ще ги броя. Ще ги броя за изпит. Ай, бе. Чакай, бе. Най-ниска. Чакай. Какво чакай, бе? Значи завършиш 20 пъти, ама силно. След това 20 Да, бе, пъти силно скачаш ще на един крак. На един крак. Колко? 20 пъти после? Да. Добре. Значи... На Це 2, Оу, шит, Три. почнах да пи. 4, Не, бе, 5, ще има следващо, но Шест. ще има телефона, бе. Седем. Мале, ужас. Осем. Мале, аз падна още 9, 10, 11. Али бе, 11 си, бе! Давай, бе! Ще върти свят, бе, човек. 12. Бой! Давай, давай! Али, давай, бе! Брат, Бояне, отиде си го изпълняваш. Човек, знаеш как, бе, чай. Давай, бе! Давай, ще ги правиш начало, бе! 13, 14, 15, Човек, аз се 16, 17. Али, бе! Още 2, 18, 20. Ай, давай! На един крак. Чакай. На който искаш, давай. Колко? Давай! 20 ли? Да. Чакай. 1, 2, Мале, ужас. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Добре. 14, 15, 16, 17, 18, 19, Мале, 20 това и беше един много. клек. Един клек. Ай. Не, нямаше клек. Абе, клекара е голяма работа. Мале, тук много се Браво, бе, изложи хора. Бориска! Аре да ги натиснем, моля ви, знаете ли как се върти свят. Чайте малко. Бориска, респект, Хората ще наистина. натискат. Казах ви да натискат накрая, човек. Чай, че имам 5%. Ей, сега ще виж, като ти дам 50 клека и да скочиш. Песа. Всичко е заради Бориската, брат. Бориската ви унищожи. Бориска, респект. Чай си заради телефона. Битка трябва да пуснем, бе, човек. Да. Добре, че беше салито ми помощ. Ти не знаеш ли? Добре ли си, малко ми се върти свят. Знаеш колко лошо ми стана първия път, Верно човек? ли? Много лошо ми стана. Ти не видя ли, аз почти обърнах пейката, бе. Браво, бе, Сали! Няма тъй Браво, бе! Много искат да ни връщат. Има много да ни връщат. Браво, бе, Сали, мерси много. Обе, брат. Малко ми черно, брат, в момента, ама Аз карай. оставя се телефона. Не мога. Ай, Браво, бе, Сали, бе. аз Браво, съм си бе, го сатей. браво, бе. аз си го сата и хора. Мерси много за 7 роси. Не, няма си го сата и не мога. Марко, здравей отново. Остана е, брат, бърна ми. Добре, бе, телефон. правим се, чай малко. Че няма и вода. Сали, браво, бе, мерси много наистина за... Сали много натегна, хора. За 7 роси. Много натегна. Всички мощно лайкваме, всички. Бориска, ако си тук, респект. Чек, ти не видя ли, бе, човек. аз се забих в пейката. И идваме и сега, добре, Саши. Къде, бе? Тук Тук ли, бе? Защо? Бе, той няма да ни я съм пречи, маха, бе. Той няма да ни пречи, бе. Сашко ти вчера ги Сашо е добър. Добре, Сашо, така е. Няма да лошо, така си. Аре, 5 човека, всички мощно така. Мале, човек, много гадно ми стана. Ама, разбери, че не ти го дадох, аз са твоите гифтери. Силянката ти го даде. Да, той ми каза. Чакай, бе. Не бе, стига дупчи масата. Ма чай, че ще се преба ключа, бе.
Не, моля те, не идвай с Мариани, дидо. Саше, моля те, брат. Не идвай, ще ни провалят всичко. Или поне не им кай къде сме. Просто после... Просто не идвайте, докато Да. сте на лайв. Сашо, моля те. Не идвай с тях поне. Данчо, здравей. Аре, всички мощно, 6 човека сме. 6. Не, ще пречат, човек. Казвам ти, ще пречат ужасно. Не, са. моля те. Не идвай и двамата, те молим, брат. Мариан, не, човек, няма. Не им казвай къде сме. Ще ми провалят всичко тази момента. Тръгна да пада. Аре, 6 човека сме, можем. Хора, дайте цикаме мощно, че си говорим Мариан, с поне 50 такива. не. Стига бе, Сашо, не бе. Не съди, човек. И на двамата. Не, че не са неприятни, Са знаеш, просто че ги искаш и да. Вече няма проблеми с тях. Аз може би само с Дилшо, той ме само проваля всичко ред. Симона, ме ли ще сподели с повече от 5 приятели? Ай, всички последваме. Последваме така. Всички споделяме. Хора, цикаме мощно, че е направо ужас. И хора, моля ви този път пазим края. Пазим края, Поделих на Скуби, че... браво бе, машина. Пазим края, че е направо ужас. Ако ни го дадат още един път, това направо ще... Хай, хора. Сигурно ще ни е последна битка. Бориската още е Или там. поне още една. Какъв е то срам? Какво ти вика? Хора, пазим края. Ай, всички мощно. Трябва много да внимавам. Хора. Борислав, ето го Борислав, Георги, брат. Чакай. Бориската от твоите влезе. Пазим, че ще направят нещо и накрая човек и Бориската не е вече... при мен.